След тези кадри и този звук, всъщност думите са вече излишни. Но все пак имаме някои кратки информации за вас. Ford ще изкара новия Mustang също като лимитирана серия GTD. Става дума за нещо като допусната за движение по обществените пътища GT3 версия на новия Mustang. Сърцето на машината е нов и специално разработен 5,2 литров V8 компресор с два въздушни входа и система за смазване с сух картер. Този агрегат следва да постигне 7500 оборота в минута, а максималната му мощност се очаква да бъде около 800 конски сили. Към това немалко играчки за евентуалното приложение на автомобила на пистата. Така, например, полуактивно окачване с две нива на амортисьорите и настройка по височина. Ново предно окачване за допълнителна странична устойчивост и подобрена кинематика. Новото окачване се допълва 20-солови джанти от кован алуминий или магнезий. Към това внушителни гуми 325-ки отпред и 345-ки отзад. Калниците, капакът на двигателят, вратата на багажника, праговете на вратите, челният сплитър, задният дифузиор и покривът, всички те са изработени от олекотен карбон. А монтираното към задната колона крило се управлява хидравлично с цел промяна на аеродинамичното притискане към пътя. Ford казва, че с тази техника цели да постигне обиколка на северната дъга на Нюрбургринг за под 7 секунди. Който желая тази адска машина да бъде негова собственост, заради ограничената серия трябва да е не само доста бърз поръчката, но и да задели малко повече парички, защото базовата цена се движи около 300 000 долара. Това са към 540 000 лева. За всички останали остава красивата визия и този божествен микс от крясъци на компресора и V8 детонации.